Телефонът звъни. Да, ало. Един момент, моля. Тасос за тебе. Да? Господин Тасос Ангелидис? Аз съм. Извинете за безпокойството. Аз съм братовчет на Христос Параскеваидис, един от свидетелите за делото. Да, какво има? Случило ли се нещо? Малко пи и катастрофира. Помоли ме, като негов адвокат, да отидете да го измъкнете. Ако го задържат в ареста, няма да може да се яви в съда. Няма да го избегне, но ще дойда да видя какво мога да направя. Моля? Добре, веднага идвам. В кое районно е? След половин час съм там. Дай ми ключовете от колата си. Налага се да изляза. Защо? Какво има? Служебно е. Къде са ключовете? Там, на шкафа са. Благодаря. Тасос, карай внимателно и се пази, моля те. Чуваш ли? Бъди внимателен. Добре, добре. Какво ти стана? Нищо. Разтреперих се, сякаш през вратата нахлу леден вятър. Леден вятър в тази горещина? Сторило ти се? Да. Стори ми се.